Трилогията за Гуенди е съвременен проект на американските писатели Стивън Кинг и Ричард Чизмър. Книгата се състои от три творби – Котията на Гуенди, Вълшебното перце на Гуенди и Последната мисия на Гуенди. Трилогията проследява живота на Гуенди Питърсън, която на 12 години получава от Таинствен човек в черно махагонова котия с разноцветни бутони, която може да изпълнява желания. Тя може да дава вкусни шоколадчета и старинни монети, но също така и да предизвиква глобални катастрофи. Гуенди трябва да се справи с изкушението и отговорността, които носи котията, докато преминава през различни етапи от живота си. Тя се сблъсква с много опасности и загадки, свързани с котията, а въпросът е дали ще се научи да я използва за добро, но и да я защити от злото, което може да заличи света. Трилогията за Гуенди съдържа елементи от жанровете на ужаса, фентазито, трилъра и драмата, за да предложи зашеметяваща история, която разглежда теми като тези за съдбата, свободата, изборът, моралът, властта, любовта и жертвата.